...24 май не учебен и почивен ден, защото отбелязваме светите братя Кирил и Методий, ден на българската азбука, просвета и книжовност. Макар и този празник често да предизвика противоречия, ние трябва да сме горди с приноса си към него, което обаче ме кара да се замисля, че напоследък неглижирам домашната ни библиотека. Останете с мен, за да ви покажа как ще измайсторя няколко аксесуара, с които ще подобря грижата за книгите ни. Естествено, няма да се размием без 3D моделиране и принтиране. Ако частта с моделирането в FreeCAD не ви е интересна, винаги от съдържанието можете да я пропуснете и да отидете към импресията с 3D принтирането и майсторението или направо към финалния резултат. Нека започнем! Първи аксесуар, който ще направим, е държач за страници. Имаме в Part Design скица, в която повърхност ни е удобно. Първото нещо, което изчертаваме, окръжност, като тя трябва да е малко по-голяма от палеца ни или този, за чието човек изработваме този държач. 25 мм ме устройва. Като скицата трябва да добие подобен вид, хубаво е долната част да има две дъги, за да не премачкваме страниците и да ги предпази максимално. Челната повърхност е дъга, а когато съм доволен от скицата, я повдигам в триизмерен обект. На челната повърхност ще поставим текст и затова я правя малко по-висока и по-широка. Все пак искам това, което бъде написано, да се вижда. Отиваме в Cursor Workbench и оттам Sketch on Surface. В Sketch on Surface има скица, която е само с конструкционна геометрия, тъй като тя не се вижда в реалното 3D пространство около модела. Ще направя една помощна линия, с която да се ориентирам къде да поставя текста, който желая. Затваряме скицата и виждаме, че вече е проектирана въпросната линия на челната повърхност на нашия държач за страници. Когато осветим скицата, виждаме къде се намира и въпросната помощна линия. Отиваме в Draft Workbench и оттам избираме Shape String. Най-лесният начин да може да използваме шрифт или текст за 3D обект. Шрифта за нашата цел ще сваля от Fonts Island, твърде задоволителен сайт, като текста, който ще изпиша, е от А до З, азбуката на кирилица. В пътечката за шрифта намирам сваления и харесан от нас. Избираме големина и би трябвало да сме готови, поне на първо четене. От Sketch on Surface избираме външни обекти, Shape String и в момента, в който пресним модела, би трябвало да се появи. Доста често Sketch on Surface показва наобратно прилепените към него скици и външни обекти и затова правим необходимите корекции. Също така и препозиционирах текста, тъй като не ми харесваше къде се намира. Тъй като искам да издълбая въпросния текст, му давам отрицателна стойност от 2 мм. Така естетически според мен ще изглежда най-добре и мога да го понапълня с боя, за да може да изглежда контрастно и да се забелязва. Скривам помощната скица и Shape String, който използваме за текста. Отиваме в Part, като избираме тялото и въпросния Shape Sketch on Surface. В Part Workbench може да използваме боева операция за изрязване. Доволен съм с формата и това как изглежда, а сега знам, че при четене страниците на книгите ми ще бъдат предпазени от премачкване и зацапване от пръстите ми. Следващия аксесуар, който ще проектирам, е ограничител за библиотека. Зато отново отварям скица в произволна повърхност, като която ще използвам само за да маркирам габаритите на ограничителя. Отивам в Draft и отново ще използвам Shape String, за да направя триизмерна буква. Идеята ми е ограничителя да изглежда като буквите А и Я. Избирам произволен размер и го променям, докато ми хареса как застава в правоъгълника, който по-рано изчертахме. За да се уверя, че всичко е наред, го поставям максимално близко до долния ъгъл. След това ще отида в Part Workbench, където ще повдигнем буквата в триизмерен обект.
Задавам и дебелина 25 мм, което трябва да е предостатъчно, за да задържи книгите зад себе си. Всъщност тук основната част от работата се върши от основата, за която ще трансформирам купче, тъй като знам основните размери, не е нужно да ги научвам, а направо да ги изпиша. Като височината отново ме презастрахова и с дължината също. Мисля, че 10 см е предостатъчно, за да задържи буквите зад себе си. Моделът изглежда чудесно, но ако така го изпечатам, буквата ще е огледална и естетически ще ме дразни. Затова ще придвижа основата, така че да изравня с предния край на буквата. Както виждате, моделирането не е особено трудно и същите процедури използвах при направата на буква, която на този шрифт изглежда доста интересно. Преминаваме към последния модел и то е поставка за книга. Изчертаваме скица, която да прилича горе-долу на буквата Л. Това ще е основната конзола за нашия модел, като за да си улесня работата използвам огледалния ефект спрямо една от абсцисните оси. В случая в горния и двата долни края ще поставя два квадрата, които ще играят ролята на отвори за греди, които също ще изпечатаме. Задавам размери, за да може всичко да бъде изяснено в Reket и отново ще използвам огледалната функция спрямо абсцисна ос, за да намаля броя на операции, които правя. Респективно да стане и по-бързо. Когато съм доволен с скицата, мога да премина към нейното повдигане в триизмерен обект. В случая 20 мм би трябвало да е достатъчно, като задавам и фаски на отворите, за да може по-лесно пластмасовите гредички да влезнат. Забравял съм да направя закръгление в долния край, което ще направя с външна функция. Конзолата ми харесва, изглежда добре. Остава да направим гредичките. Затова ще използвам отново купче, което ще трансформирам. В случая долните отвори са с размери 10 на 10, а дължината, която ще им задам е 15 см. Горната греда ще направя малко по-дебела от 15 на 15 мм. Когато позиционирам първата греда, мога да направя нейн клонинг и същото нещо ще направя с конзолата, за да мога да видя как изглежда готовия модел. Тук оставаме с уговорката, че изработените до момента модели могат да бъдат с доста по-различна форма, вид, така че да задоволят вашите идеи. Тук просто показваме концепцията. Преминаваме към Cura и подготовката за печат, като буквата Я от ограничителя за библиотека е нещо, което ще ми отнеме най-много време за изпечатване. 4 часа при дюза 0.6 и височина на слоя 0.3 мм. Нека да преминем към принтирането.
сме доволни от финалния резултат. Макар и да има какво още да желаем, ограничителите за библиотека се получиха чудесно и естествено нямаше да сме светулковци, ако не сме използвали флуоресцентен материал за поставката за книги и ограничителя за библиотека. И нека сега да подредим нашата библиотека. Преминем от тази кочинка в нещо такова. Нека дори премахнем черепа, тъй като не му е мястото тук. Отнема само няколко минути да подредим отново нашата библиотека. Естествено, не включваме в това време няколкото часа за печат и дизайн, но определено сме доволни от крайния резултат. Ако имате препоръки, идеи и въпроси, оставете ги в коментарите, а в описанието на видеото може да намерите линкове към нашите профили в Instagram, Facebook и Cults 3D, където можете да видите и 3D моделите. До нови майстории!